Здравейте, скъпи зрители на Code Fashion TV! Намираме се в новото студио и се надяваме, че много ви харесва, защото ние се чувстваме изключително уютно тук. Новият епизод на Закачалки започва след малко. Наистина е много хубаво, а аз вече нямам търпение. Започваме! Днешната ни звезда е по-известна като гаджето на сина на Дейвид Бекъм. Освен, че е певица, тя се изявява и като модел на редица световни дизайнери. Става известна в YouTube на 13 години, когато започва да качва видеа на известни кавър песни. Джъстин Бибър е първият човек, който шерва в Twitter нейно видео. А сега, за да разберете повече за нея, гледайте видеото. Мадисън Ел Биър е родена на 5 март 1999 година в Нью-Йорк, в богато еврейско семейство. От малка се занимава с моделство и музика. Става известна на 13 години, след като Джъстин Бибър споделя нейно видео в своя Twitter и се възхищава на нейните кавър песни. През 2018 дефилира за Dolce & Gabbana на Milano Fashion Week. Мадисън е била гадже с синът на Дейвид и Виктория Бекъм, Бруклин. Тя е и единственият артист, който се е нареждал на челни позиции в музикалните чартове, без да има голяма продуцентска компания зад гърба си. Оказва се, че повечето млади момичета са луди по Мадисън Биър. Такава е и днешната ни гостенка Никол, която ни писа писмо, в което ни обяснява защо иска да бъде част от предаването ни и да бъде преобразена в нейният образ. А сега нека видим мейла и продължим нататък с предаването. Здравейте! Закачалки, най-любимото ми предаване с най-готините водещи и за мен ще бъде сбъдната мечта да участвам в него. Обожавам Мадисън Биър и доста хора ми казват, че намират някаква малка прилика. Обожавам музиката и визията й и за мен ще е удоволствие да вляза в нейния образ. В днешният епизод ще пазаруваме онлайн от магазина на Ванита. В Ванита можем да намерим и спортно-елегантни дрехи и ето защо сега с Ками ще разгледаме и ще изберем най-подходящата визия за нашата звезда. Хайде да разгледаме сайта и да видим какво можем да подберем за нашата участничка и да създадем перфектната визия. Знаеш ли, че аз съм миналата седмица, между другото, си купих от Ванита едни страхотни дрехи и мисля, че горе-долу в същата стилистика трябва да изберем нещо и за дамата днес. Сигурна съм. Тя като една истинска звезда, предполагам, че в ежедневието си ходи с по-спортно елегантни дрехи, разпуснати долнища и така нататък. Да, те сега са много тренди, тези долнища, които се стягат с ластици, знаеш, тук са с връзки и с късите горнища, с дълъг ръкав, с качулки. Гледам, че постоянно младите момичета се обличат по този начин, а тъй като звездата ни днес е на колко? Около 20 години беше, нали така? Да, мисля, че горе-долу влизаме в тази стилистика и предлагам да се ориентираме там и да изберем нещо такова. Хайде, да погледнем какво има. Цветово предлагам от сега да го решим. Или трябва да е в червено, или трябва да е в бяло, ето като това. А защо не и двете? Ами окей, добре. А, може също да изберем едното да е горна дреха, да е в единия цвят, другото, добре. Точно така, завършена на цяло визия. Добре, добре. Знаеш ли, че тук може би трябва да изберем и аксесуари? Не е лошо да покажем някоя друга чанта. Да, точно това ще ти кажа. Една чанта би била перфектният завършек на тази добре. Визия. Искаш ли ти да избереш чантата? Искам, защо не? Я да видим сега какво има. Мисля, че тази или тази по-скоро биха били. По твой избор. По мой избор? Да. Бялата. Добре. Ти си достатъчно стилна, така че мисля, че ще се справиш добре с тази задача. Силно се надявам. Окей, сета е този, палтото и чантата. Точно така. Готови сме. Слагаме в кошницата и продължаваме напред. Да. Днешната визия, както винаги, е добре поддържана от Вяра Василева за мейкъп спот и Петя Йорданова за Кот Урсула.
Ние сме облечени във ванита, тези готини латексови панталони. Много ми харесва да го мачкам този панталон. Много е мекичък, нали? Благодарим на ванита за секси визията, която имаме. Също така благодарим и на Мед за белото. Звездата, да ти кажа, добре. Звездата, която ще правим днес, не обича никак тъмния грим, по-често я виждаме почти без нищо на лицето си, това обича естествената визия. Да, това също се оказва, че вече е тенденция, или поне се надявам да стане тенденция сред младите, защото те наистина трябва да сияят, като са почти без грим. Така е, да, загрозяват се иначе с всичките тези сенки по очите и така нататък. Предлагам ти да отидем на другия сет, за да видим какво са направили коафьора и гримьора ни и дали Никол наистина прилича вече на нашата звезда. Ето я нашата Никол са завършени грими коса, само не е облечена, но и това ще стане след малко. Кой е любимият ти цвят, Никол? Те са два, черна и червена. Може би имаш късмет. Така да, точно тя да я попитам с кой предпочита цвят да бъде облечен, защото ние днес се чудихме между бяло и червено. И няма да ти кажа всъщност кой сме избрали. Очаквам с нетърпение. Вече и казах. Еми да, малко се издънихме, ама нищо. Важното е, че тя е почти готова, вълнува се и всеки момент ще я преобразиме в пълният и вид. Точно така. А ти как се виждаш каква визия се виждаш като Madison Beer? По-скоро нещо спортно елегантно си представим, че ще бъде. Добре. А в ежедневието с токчета ли си или предпочиташ да ходиш с кецове? Относително, тъй като съм модел и ми се налага доста често да ходя с токчета, но предпочитам определено с кецове. Имаш много красиво лице и много ми харесва, че нашите гримьори са те направили с много малко грим. Подчертали са обаче и женствеността и чертите ти. Поздравления за тях и поздравления за теб, че си толкова красива. Благодаря много, да, определено. Ето че вече Никол е готова в нейната страхотна визия. Никол, как се чувстваш в този тоалет? Чувствам се невероятно, много меко, топло, уютно, невероятно. Особено с тези детайли, които има на блузата, перата. Да, уникални. Това дали е визия, която така е адекватна за тинейджър и за момиче около 20-те години? Как мислиш? Да, смятам, че напоследък така доста се наложи като тренд този вид, така че определено е много модерно в момента. Ти като фенка на нашата звезда, виждала ли си я по подобен начин облечена и друг път, освен в визията, която днес пресъздаваме? Да, абсолютно. Смятам, че на тази възраст това е тренд. Добре, я да видим малко чантата, защото много ми харесва, че е в тон с палтото. Също тя е абсолютно същата материя. Браво. И е такава визия, която също е спортно елегантна. Нали? Можеш да отидеш и на бизнес среща, според мен, по този начин облечена, пък ако слоиш едни маратонки... Може да си излезеш някаква на разходка, да разходиш кучето. Приятел. Да, или да пиеш кафе с приятелки. Защо не? И да те наснимат папараци от всякъде. Абсолютно. Като казах папараци, ти би ли станала гадже на сина на Дейвид Бекъм? Защо не? Нищо не се знае. Защо не? Много малко е младичък за мен, но и аз бих да ти кажа. Благодарим на Никол за участието, а сега нека да я видим в нейния пълен блясък. Днешният епизод е към своя край, но преди да приключим, Ками, кажи ми, ти доволна ли си от визията, която направихме днес? Е, разбира се, че съм доволна, нали ние направихме? Одеве си говорихме, че ще си купим и двете такива сетчета от ванита, нали? Задължително. Ако и вие искате да ви превърнем в истинска звезда, пишете ни на castingklomba@codefashion.bg. Също така ни последвайте във Facebook и Instagram. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ние сме Ели и Ками, предаването е за качалки. До нови срещи!